Здравейте хора, аз съм Dragstar03. Днес играем с Monstrum BG, танки онлайн. Ще правим няколко влогчета. И сега се мучим да им вземем флага. Обаче аз се преобърнах. Да, какви влогчета е? Аз ще мина отгоре, че да не вземат знамето. Ела ги къртим отгоре. Или аз ще я направя за тяхното знаме. Опа. Колко пъти ще падам? От начало. Що? Защото се излоехме като карпатски вода. Но трябва по някакъв начин да се преобърна долу. Чакай, стой, аз ще да те превърна. Да, ти като ме целниш. Не, аз съм от твой отбор, бе. Аз почти успях, няма смисъл. Преобърнах се. Направо се самоубивам, няма смисъл. Дака. Кажи. Тъмън! Преобърнах се и се самоубих. Да. Ти ще я така. Чакай, монструм, стой! Опа. Що ми лагна тебе? Аз пак съм... не, този път не се преобърнах. Аз ще мина отляво ти. Откъде ще минеш? Аз съм на моста горе. Ок. Аз Търся съм спид. джиджи. Търся някъде спид. Олеле. Боля, че малко компания, ама да не те бърка. Сега ще го убим, бягай! Опа. Сега ще уби. Сега ще го видим. Опа. Джиджи, так. Айде, гътнах, да. Гътнах. Гътнах и аз. Тъмън се кажи горе. Да знаете хора, ще играя на няколко игри. Това са CS, Minecraft и GTA 5. Но GTA 5 ще го играя на PlayStation, защото не искам да го играя на компютър. И... така. Опа. Жив съм, бе. Ма не задълго. Ти го знаем. Видяхте, че си долу. Мъча са... Преобърнах се. Ооо! GG. Ще я видиш, направих предно салто. Не. Ама е мило за ебаткова. Войите са много силни обаче. Този човек, аз още не съм се спалнал и той вече ме уби. Ти са в нашата... Съжалявам, че нямам камера, ползвам телефона, защото все още събирам пари за хубава камера. Много съжалявам. Ама... Крис, нямам никакъв живот, ама никакъв. На един удар съм умрел. Аз съм в моя дупка. Гътнах. Аз съм в дупката, защото ако изляза и... Коя дупка си, бе? Голямата дупка. Да, и карам на зигзаг. Коя от двете? Вече в кръг. Нашата база. То сгътна. Да те видя. Аз съм горе на моста, виждаш ли? Обаче не виждам шанс как ще ги бием. Аз не виждам шанс как да не се обърна някой път.
Добре, взехем флага, ама не за дълго. Крис, помощ. Еми, това помощ, като умрях. Добре. Значи аз да го фейквам. Ако оцелиеш. Аз ще оцелея. Аз вече оцелях, де. Абе. Бачко го стрелнахме едновременно. Какво правиш? Дай! Идвай! Олеле, то ще ме уби. Казах ти, взимай го, бягай! Чао. Взекай знамето, бързо, хвани го, бе. Аз по-добре я ходя към чакрата. Ау, биха ма. Хора, ако искате още клипове на танки, пишете в коментарите. Или искате да кажем шеги по телефона, или някакви такива. Или чаленджи. Пишете в коментарите и ние ще ги изпълним. Сега мислехме да правим канела чалендж. Аз съм правил. И аз отвратително. Ама все пак си чалендж. Джиджи. Не ме убия, бе. Върнал се. В дупката съм. Ама не съм жив. То със знамето не го виждам. Ама сега ще гътне. Майко! Май ти гътна. Май. Той си взел нещо... Не знам. Май някакъв бокс. Пишете в коментарите какви игри искате да играем. И... ние ще ги играем. GG. Но ясно. Нямаме никакъв шанс. Освен ако всичките ни лепнат. И не само да лепнат. Шефе, къде е? What? На мен ли ми лагва от време на време? И на мене ми лагва. Ма... не и да кажеш. Добре, бе, тус. Тос не мога да учи. Айде, таса я. Трябва да пазим нашия. Таса хея по-точно. Аз се минаваме към чатната база. Айде да се връщаме към нашата, защото тук са трима срещу мене. Аз съм в нашата. Ама ще да... Там бе убит двама. Третия не знам къде. Как ми се измъкна от ракетите? Взел. Върнах знамето. Самоубих. Ай. И аз искам да се самоубия, ама то ще ме уби. Аз съм пълен ретард. Самоубих се. Не успя да ме уби и не получи кил. Ама ти губиш точки. Губя точки ли? Да. Що те или иначе като ме уби губя. Не губиш когато убият, ама когато самоубиш губиш. Те ли? Че аз не знаех, че като се самоубия губя точки. Може да ми го кажеш малко по-рано. Защото аз постоянно се самоубивам. И шанс. И се чудя, защото нямам точки. Не знам какво се чудиш, ама аз се чудя дали още съм жив. И Кьоров Защото майче съм. Да не си Кьоров, че не знаеш. Айде! Аз ще вляза в гаража да си апгрейдна. Ти имаш ли хамър, мо? Ти на колко диаманта си? На 189.
Монстро, ще защитавам, стой. Знаеш как издръфтих пред тебе? Тя си взема щит. Добре, 2 пъти го апгрейднах. Играеш ли? Що ли казах? Аре, мърда, бе. Майко. Преобърна ме. Сега ще оправя, стой. Стойте и само. Не се самоубивай. Отиде. Дръж. Чакай, сега ще оправя. Ела. Чакай, че ми се обърна танка. Дали знаеш някой път, като се завъртиш и... Да, бе. Като се завъртиш оръжието и някой път се чуеш на къде ти е танка. Дръж. Добре, заминавам за тяхното зами. Аз къде съм, бе? Да, аз съм пълен ретард. Оп! Добре, ти се съби, аз ще го взема през това време. Майко, то как ще ме доби? Ще е гътна на място. Аз пазя знамето, все още. Бързо! Имаме шанс. Имаме шанс. Заминавам. Добре, ако има помпи от Да се взема ли снайпа? Не, никакъв шанс. Ама не, ще стане много бавно пък. Добре. Имаме шанс. Чакай, не се фърля. Не се фърлям. Падам. Чакай. Yes. Опа. Чай, че ти ми обърнат. Аз купата свалиха. Добре, имаме шанс. Обаче трябва да идем зад снайпера да го изчеканим в град. Чакай да му помогна на този. То със снайпа го... Айде! Yes! Убих го, ама... Ама... Айде стига, бе! Те съди се изникнаха, бе. Оп, жив съм, бе. Кой има из... бомбите? То сме такова. Кой има из бомби? Ох, майко, какво ще става сега? Ой, тапанар! Не по мене, бе! Ах ти идиота. Идва някакъв. Ти го знам. Ама съм наплюнкан кръв. Пускат ме стрелни и ми обръща танка на една страна, после на другата и не мога да го оцеля. Пък аз съм на по-малко от плюнка кръв. И ни взеха знамето. Нека, няма лошо. Върна го. Те се спряха, бе. GG. Но ясно, ние падаме вече. Да, нящо. 2-3 удара и съм GG. Някак ме оцели аз. Гътнах. Продавай, дигавак. Кръс, можеш ли ме обърнеш или нещо коса? Мога. Съм убиван са, няма смисъл. Мога, ама. Ти ме бяха били. Направи GG. Човек прави Аллах Акбар, често си го казвам. Да, направих Аллах Акбар и нищо не стана. Ами, добре хора, пишете в коментарите дали клипа ви е харесал. Харесайте го, естествено, ако ви е харесал. И пишете какви игри да играем. И да. И чао хора.